проблем в коляното. Държи сега така крака. Дигни горе. Изпуска единия крак, ама не се дръжи никъде. Дигни горе. Добре, дай го крак. Той я държи. Дай се крака. Дигни горе. Добре, открихме някакъв спазъм на гръдният мускул. Си направиш малко разтягане и потупай сега така. Потупай се с ръка. Да видим раменния пояс. Дигни горе. До тук малко да бе, я да така. Тук е добре. Вдиши дълбоко. Задържи дъха. Издиши. Задържи дъха. Добре, имаме проблем с твърдата мозъчна обвивка. Ето това ти е движението. Буташ ребрата и главата. Сега вдиши дълбоко, задържи дъха, пружинираш и издиши сега. И леги сега нагоре. Видим кръка. Кръка стана доста по-силно.